Слава говоря на Господа. Така днеска темата ми ще бъде Екклесиаст 2 глава. Мога да кажа, като цяло темата е живота без Бога е суета и гонен на вятър. Наистина изглежда малко така, че е елементарно, но наистина така живота е такъв. Това въобще Соломон. И малко ще видим кой бил Соломон. И така ще прочетем какво е контекста на това слово, защото Екклесиаст 2 глава от 1 до 11 стих. И добре човек отведнъж да си прави на сметка на живота, на къде пътува, как пътува, на къде иска да пристигне, къде и наистина и как да стигне до там, като се. Сега, ако питаме един човек в света, за какво живее, той живее за деня, за удоволствието на този свят. Обаче Словото Божие казва, че наистина удоволствията са безмислени, ако Бог го няма в нашия живот. Много Словото, Яков 2.5 казва така, че хората, тези, които не вярват в него, са сиромаси светски неща, но богати с вяра. Нашето богатство е Христос. Но тук сега самия Соломон е опитал много неща, имал е много неща и накрая прави една разметка на своя живот. И това е една полка за нас в сегашното време. Защото нищо не се е променило. Изкушенията същите, удоволствията в света са наистина много, но Словото Божие ни предупреждава, че нещо наистина е суетно и временно и просто не трябва човек да рискува да прави компромис с нещата в този свят. Сега четем Екклесиаст 2 глава от 1 до 11. Това е голям пасаж. Самия Соломон казва така: рекох в ръцете си, ела сега ще изпитам с веселба, наслади се с блага. Но ето и това се оказа суета. Значи виждаме тук Соломон казва с ръцете си, ще опитаме всичко там, да има какво ще даде удоволствие, ако мога да така. Казах със смеха, глупост е, за веселбата, коя полза от нея. Опитах се да веселя плътта си с вино, докато сърцето ми още се оправлява от мъдростта и да пригърна глупостта, докато видя какво е добре да прави човешки чада под небето през всички дни на живота си. Зай се с големи работи. Съди си къщи, да съди си лозя, да прави си градини и паркове, да съди си всякакви плодни дървета, да прави си водоеме, за да пое от тях на съдените с дървета лес. Купих си слуги и слугини. И имах слуги родени от дома си. Имах още и едър древен допитък. Повече от всички, които са били преди ми в Иерусалим. Събрах си сребро и злато, и скъпоценни на царе и за области. Добавих си певци и певици. И наследници на човешки чада, наложи се твърде много. Станах велик и се издигнах. Повече от всички, които са били преди мен в Иерусалим, още младостта си останала в мене. И от всичко, което пожелах очите ми, нищо не им отказах. Не спях сърцето си от никаква веселба. Сърцето ми се радваше във всяка моя работа. И това делът ми се, това беше делът ми от целия ми труд. Тогава радях всички дела, които бяха извършени от ръцете ми. Ето виждам тук вече правилна сметка на това, което е имал и това, което наистина е направил. И труда, с който бях се трудил. И ето всичко беше суета, гонен на вятър и нямаше полза под слънцето. Значи нормалният човек, като прави нещото на земята, да се замисли наистина доколко това ще има някаква стоеност. Ако това е само за нещо мимолетно, не си струва понякога човек, който е много енергии, много сили за неща, които са временни, които нямат стоеност за небето. До Словото Божие казва, не си стъпай съкровищата на земята, където моли си резеги изразят, настъпай съкровищата на небето. Но сега, първо, кой беше Соломон, да знаем първо, нека сведем малко назад, сведем малко контакт, защото Соломон говори, а неговите думи наистина всички са мъдри. Защо? Защото имаше мъдрост от Господа. Той беше малък на години, когато Бог го посвети и му даде мъдрост от небето. И как се случва виж сега? В 3 царе, 3 глава, от 5 до 12 казва така. А в Галон Господ се яви на Соломон на сън през нощта и рече му: искай какво ти дам. И Соломон каза: ти показа голяма милост към слугата си, баща ми Давид, понеже той ходи пред тебе с вярност и правда си искрено сърце. И ти запазил за него голяма милост, че си му дал син на престола му, както и днес. И сега, Господи Боже мой, сега правя слугата си цар вместо баща ми Давид. Но аз съм малко момче, не знае как да управлявам. И слугата ти е сред народа, който си избрал, народ голям, който пред множеството си не може да се изброи, и да се пресметне. Сега дай на слугата си мъдро сърце да съди народът им, за да различава между добро и зло, защото кой може да съди този твой народ. Виждаме неговата. И Бог каза: кой ще ти дам? И той каза: дай ми мъдрост
да оправям народа, защото съм твърде малък. Той не поиска богатства, не иска нищо друго. И тези думи бяха огонени на Господа, понеже Соломон поиска това нещо. И Бог му каза, виж каза Бог. Понеже ти поиска това нещо и не поиска за себе си дълъг живот, нито поиска за себе си богатство, нито поиска смъртта на неприятелите си, но поиска за себе си мъдрост, за да разбираш и раздаваш на правосъдие. И ето, сторих, като си казал, ето дадох ти мъдрост и разумно сърце. Преди тебе не е имало подобен на тебе, но след тебе ще си подобен на тебе. А при това ти дадох, който не си пожелал поискал и богатство, и слава, така че между царите не ще има подобен на тебе. Това каза Бог. И наистина така беше. Обаче малко по-късно Соломон се греши. И това беше причината, при която наистина тогава имаше едно оттеглено на Бога от него. И тогава наистина после Соломон се върна и написат Еклесиаст и напее разметка с новия живот. Соломон взимаше 70 жени и 300 жени. Вижте къде беше греха сега. Ще имам по 3 царе и 11 работи до 30 накратко. А цар Соломон залюби, освен фараоновата дъщеря, много чужденки, муавки, амонки, едомци, сидонки, хетки, от народица, които Господ бе казал за разлете, не влизайте при тях, нито да влизат при вас. Виждам, че имаше забрана от Бога. Ако Соломон да имаше мъдрост от Бога, във всички време той пристъпи Божия забрана. И каза така, нито да влизат при вас, за да не клонят сърцето ми и към боговете си. Значи Божия беше идолопоклонството. И каза така, към тях Соломон се прилепи страстно. Имаше 70 жени от царско потекло и те се наложи се и жените му отвърнаха сърцето му от Бога. И виждаме, само в Еклесиаст, проповедник е, че Соломон, мога да кажа така, в напреднала възраст, всичко това е преминало вече, бил е цар и всичко това, което е преживял, той го е преосмислил и казал, накрая вика, имах всичко. Имах мъдрост, имах богатство, имах всичко това, което може да скрие един човек. Има го, обаче каза, когато направих най-малка сметка, видя, че всичко е суета на светите и горе на вятър. И така много той осъзнава, че сега дума, всичко, което е пожелал, и Бог му го е дал да го има. Обаче в една дума, той в един осъзнава, че всичко, към което се стремял, това го отдалечава от Бога. Вижте, ще кажа, защо. И днес много пъти, като християни, да станем пред Бога и се молим. Господи, дай ми молим. И понякога се молим, обаче не получаваме. И казвам, Боже, защо не получаваме винаги, когато се молим? Ти си казал, искаш, че ви се даде. Тъжи, че се мене ти хлопа, ще се дворят. Много пъти стремим тези стихове. Обаче Яков казва така, пожелавате, но нямате. Ревнувате и завиждате, но не можете да получите, карате се и се биете, но нямате, защото взе просите. Просите не получавате, защото взе просите, за да изживявате в сласт си. Значи аз най-много пъти казвам така, Бог е вечен, той начало знае края. Бог вижда цялата картина, ние виждаме днес един стъпка в стъпка живота си. И Бог знае кога, кой прескочник трябва да премине, за да бъде небето. И Бог стъпка в стъпка на подготвя. Има много неща, които не искаме за тази земя, но те не трябват. Бог знае най-добре на колко му трябва и дава необходимото. И когато човек не си понякога се огорчава, но Боже, аз искам това, ти ми дадеш това. Бог знае това, което е най-правилно за човека. Еклесиаст 1.9 казва така. Каквото е било, пак ще бъде, и каквото се е правило, пак ще прави. Няма нищо много по-слънно, че Бог знае цялата картина. И човек може да иска много неща по своя начин, как да станат. Но Бог знае наистина и затова е по-добре вместо да се опитаме да търсим нещо много повече, отколкото имаме. Нека сме благодарни това, което имаме, да кажем, Господи, нека бъде Твоята воля, наистина. Всяко нещо да го представим пред Него. И така сега притчи казва така. Притчи 14 страници казва така. Дали се смеха, сърцето има болката, а краят на веселието може да бъде тъга. Значи колкото човек се радва, и до време, когато наистина разбира, че всичко, което има е преходно и вече видим качели, разбираш, че наистина има нещо по-важно, има вечността. Помните, имаше един човек в Словото Божие, много пъти даме тази история, когато един човек имаше хамбари. Те хамбари беше една година, той беше богат човек, имаше една година голям берекет, много зърно. И то вече се притесняваше, какво ще прави това зърно. И започна да съждава. Сега събори с тези хамбари, ще прави нови хамбари. Тук ще сложи вече, ще спокои, ще каже, душо, имаш бага за много дни и аз ще пи весели се. И тогава Бог каза, глупецо, тая нощ ще иска душата. Това, което според на кого ще пари каза. Наистина може да знае човек, че той временната земя преминава и наистина човек трябва да осъзнава, че има неща много по-важни, много пасивно това, което в този свят може да има. Сега,
Словото Божие каза, Соломон каза, направи всичко да се сърцето си и с вина и с всичко това, жени и всичко имах така в изобилие. Обаче нищо му даваше на слада. Искам да ви кажа, че нищо, което притежаваш на земя и което правиш като удоволствие, нищо не може да напълни място, което е родено за Бога. Мога да кажа определено, че когато Бог създаде човека, Бог създаде човека място в себе си, да общува с него. И когато между човека и Бог има грях, Бог се оттегне. И това място човек се опита с душа, яш, пи, весели се, казвам в този човек. Душата на човека не може с други си неща. Душата има нужда от живо общение с Господа. Сега света е същия, изкушението същия, желанието на човека същия, почти не се променили. Обаче Бог е този, който иска не се промени тези неща, ние самите не се променим. И сега, ще почнем да го причи сега да ви кажа относно опасността да се уверяваме на света, гледайки света и не да вършим това, което върши света. Това е страшно. Понякога наистина хората казват, ама какво толкова е грешно наистина? Света хората така живеят, какво има толкова и как си допускаме това е малко грех, малко това, малко това. Ще кажа, защо към тези неща. Когато преди време повярвах в Господа, 91 година, тогава изведнъж с молитвения пост, много от греховете, цигари, алкохол, приятелство, много неща, които имах в живота си като грех, просто Бог ги отдаде като ножица. Обаче минаха така известно на 5 месеца и веднага дори в съзнанието дявола и каза, не е толкова важно да бъдеш толкова свят. Можеш малко да правиш само, едва не можеш по-малко да грешиш. Викам, не, аз не искам да греша. Искам да кажа, че дявола винаги се опитам да вкара нещо към мъничко така, ако може някакъв грех, ама той не е толкова грешно, може малко. Чува съм много хора, които са, може така по една чашка ракийка, може по литър вино и прави си така, ако правите. Ама чакай. Това казваш си, че може. Бог каза, вижте какво сега Бог от тези неща. В Притчи 20 глава, първи си казва така. Виното е пресмивач, а спиртно питие е крамолник. И който се учи от тях, по тях не е благоразумен. Сега дума, този, който се учи от тези неща, търси удоволствие в виното, в алкохола, а нашето удоволствие трябва да е Христос. И аз много пъсъл казвам, поднете си ето. Що се приемем в общение? Сега хората, работят, печелят пари, създават си приятни компании, ракията, питията, за тях това е животът. А за нашия живот е, събираме се в присъствие на Господа. И това е нашето удовлетворение. Сами изказва Словото Божие, там, къде са двама и трима, там съм аз посред тях. Значи нашето общение не е в тези неща, които са предават този свят. Нашето общение е вино в Господа. И това е, което ни дава така радост от всичко това. В Притчи 23, това са много силни стихове. 23, 30 от 30 казва така. На онези, които засядат около виното, които отиват да вкусат подправено вино, не ги виното, че е червено, не показва, че показва света си в чашата, че се погъсва гладко, защото после то хапи като змия, жени като охидна. Очите ще гледат чужди жени, сърцето ще изригва развратни неща. И така, виждаме, че греха не е толкова в едната чашка, греха е това, което става след това. И ако човек наистина не разбира тези неща, много лесно може да бъде изкушен в тези неща. Какво направих, аз нощи пих малко ракия, или пак вино по-лесно от тях да върши свърши глупости. Християните не трябва да пускат тези неща. Аз не съм, който забранявам да кажа това или онова, но Словото Божие ни каже, че едното води към другото. Всеки компромис води към друг компромис и наистина трябва да пазим себе си. Сега той каза, направих големи къщи, лозя, съградих. Да, човек в този свят сега всеки се стреми да има хубава къща, вила, кола, семейство, много неща така. Обаче поставяме тези неща, но като понякога се опитаме да има много повече, отколкото е необходимо. И понякога точно там се грешаваме. Почваме сега да работим на 2-3 места, 5 места, повече да направим, да може колата, вилата, втората шамотивна и в един така да се отдалечаем от Бога. Трябва да всичко да бъде с баланс, да поставим Бог на първо място и той е този, който ще даде сила за тези неща. В Притчи 27-20 казва така. Притчи 27-20. Както Шеол и погибелта не се същат, така човешките очи не се същат. Колкото да имаш, си искаш повече да имаш. Това е точно тук. Обаче, Словото Божие каже, че не си трябва да пазим се от тези неща. Трябва да поставим Бог на към Господи. Нека ме твоята воля, дай ни мъдрост наистина, да живеем според воля. Петър каза, живеете като пришълци чужденци, хора, които да си отиват. И когато ние наистина някакси да почваме да искаме много повече от това, което имаме, тогава започваме да бъркаме. И сега, така Словото Божие каза, това, което е враг, мога да кажа, всичко това, което човек притежава, и да гордост.
Има слава, идва партизанство. Някой човек каза, аз съм способен, аз това или това. И понякога, знаете, човек, когато направи прямо пари или някакво богатство, му дава самочувствие, издига му аз, и почва да кажем, аз съм способен, аз мога да направя това или това. Добре, ти може да направиш, но после ще правиш това, което идва от Бога. Ако Бог ти дава здраве, ако Бог ти дава таланти, ако Бог ти дава дарбата, ако Бог ти дава силата, ще може да направиш. Но човек трябва да вземе тези неща. И нищо от този свят не може да пълни празнотата в човешко сърце. Аз съм виждал много хора, които са богати, но нямат усмиха в лицето си. Са щастливи. Имат пари, имат богатство, обаче нямат радост. Нямат мир. Защото мира идва от Господа, радостта от Господа. И когато говорим сърцето е мястото, което е отредено да Бог да бъде там. В притчи 4:20 казва така, повече от всичко, що правиш, бъде сърцето си. Значи това е много важно. И много важно какво допускаме в това сърце. Матея 16:26 казва така, какво ще ползвам, ако спреш богатство на цялата земя, а загубиш живота си? Какво ще дадеш земя на душата си? Няма нещо такова, което може да замени наистина вечността. На тази земя може да бъдеш много богат, може много си известен, обаче на неща и като ти при Бога ще да всичко е било суета. Имало неща, които са по-важни неща, си ги пропуснал. И това е много важно. Еклесиаст имат ти казва така, каква полза за човека от целия му труд, с който се твори посланието? Човек замисля, каква полза? И после ще си казва така, видях всички дела, които си вършат посланието, и ето всичко е суета и горе на вятъра. Такова радикално Соломон наистина не е случило до сега. Соломон каза, всичко това, което опиташ да имаш, искаш да имаш е суета, горе на вятъра. Така че човек трябва да преосмисли наистина. Защото, как неща, когато човек почне да прави компромиси, да почне полека-лека наистина по-малко време за молитва, по-малко време за слово, по-малко време за църква. И преди ми ти кажеш, някой път кане хора на църква, няма време, братко, има много работа, няма време, много работа. И сега Стивно казва така, има време за всяко нещо и срок за всяка работа под небето. Така че трябва да има време за работа, трябва да време за църква, време за семейство, време за общение. Така че нещата са свързани. Сега, Матей 6:25 казва така, Матей 6:25. Това казвам не себе си, който за живота си. Ко ще идите, или ко ще пиете, или за тялото си, ко ще обличете. Не е ли животът повече от храната и тялото да облеклото? Наистина човешки живот, ето, да има работа, да има храна, да има облекло, да може да семейство. Това са естествените нищо нужда на човека. Но най-голямата нужда е да има първо Бог в сърцето си. Това е най-голямата нужда. За всички неща, може да бъдеш успешен бизнесмен, може да имаш хубаво семейство, може да имаш много неща около себе си. Но ако Бог го няма, разбираш, че нямаш нищо, защото и не всичко свърша. И Словото може да казва, търсете първо Него царство и Неговата правда, всичко останало ще се прибави. Обаче има принеси една забрана пък. Каза, никой не може да дама господаря. Значи, както има много пъти наистина, каза, ние си вярваш, че е Бога. Бог е жив и реален, това го знаем, обаче има и дявол. И както Бог иска да спаси хората, така и дявол иска да погъби. И важно е с нашите решения. Това, което правим, това, което мислим, това, което не се възнамерим да направим, ние вече даваме място на един или другия живота ни. Да се изкушаем в този свят. Защото Словото Божие каза, и днес ще намази, другия ще обикне. Ако ние търсим това, което света ни предлага, това значи за завеса стои другия, лукавия. Той предлага много неща в този свят. Зато и Словото Божие и Яков, и Йоан в посланието си каза, не любете света. Който люби света, в него няма любов към света. Тук говори за духа на света, така ще трябва да пазим себе си. Знаех, че има двама господари. Сега самия Соломон, в края на живота си, вижте, в притчи, така една история, много интересна. Притчи също написани от него. Соломон е събирал притчи и ги написал в тази книга в Библията, но вярвам, че всичко е било Бога, да не знае, че всичко е от Бога. Казва така, в притчи 30 глава, 7-8 стиха така, две неща просто от Тебе, Господи, не ми откъде преди да умра. Значи може да ето Соломон, в края на живота си, усеща заминава и казва, искам да кажа две неща. И нека да ми последните ден най-важни неща. Отдалечи от мене измамата и лъжата. Не ми давай ни сиромаше, ни богатство. Интересна работа. Не иска ни да бъде беден, ни да бъде богат. Иска някакъв средата. Каза така. Не ми давай ни сиромаше, ни богатство. Храни ме с хляба, който ми се пада. Да не би да се пресите и да се отрека от Тебе и да каже кой е Господ. И да не би да сиромаше и да откана и да потребя скверно името на моя Бог. Сега но той каза така. Както днес, когато богати хора имат много и когато му говориш за Бога, така пари, към Бог бе. Аз съм той, аз съм хотел, имам ресторант, имам пари, имам. За какво ме говориш ти? Аз нямам нужда от нищо. Аз съм блъскал хора, които имат хотели и ресторанти и казват, аз съм Бог за себе си. Обаче, те не разбират, че Бог е този, който над тях, на всичко.
И богатият човек трудно може да вярва в Господа. Самия столото Божие казва, че трудно ще приеме Божие царство. Този, който има богатство, който падна богатство си. Така казва Марк. Не, че е невъзможно, но е трудно. Но това е и сега, що го си рамъше? Защото когато човек е беден, понякога вече в старанието си да храни децата си, може да откране 5 лева да купи хляба на децата си. Но това пак е грех. Така че ти каза, не ми дай нито ни другото. И това е много важно. Сега, опасността от богатството е нещо страшно, това още в Стария Завет. Той го описал в Второзакона 8 глава. И аз няма ще се адесореща, там казва така, да забравяме Господ нашия Бог. И той казва в пророкството им казва така, представете си, ето, израелтяница в робство, той ги извежда оттам и вече ги вкара в новата земя. Племената и предупреждава. Внимавай да забравяш Господ твоя Бог. И да пристъпиш заповедите му, законите му и повеленията му. Да не би като идеш и се наситиш и построиш хубави къщи. Вижте, ако са хубави къщи, и жени в тях, и като се умножи говедата ти, овсетите и умножат среброто и златите, се умножат, което имаш, тогава се дигне сърцето и да забравиш Господа твоя Бог. Сега дума, ако поне сега, представи, че работиш, да правиш пари, ставаш бизнесмен и полека и да гордостта, че да си кажа, съм наистина посягнах това едно, способен съм, мога да правя много неща. И това е вече страшно пред Господа. Който не забравяш Господ, той е Бог, който е извел от египетска земя, отвън на робство. И да не би да реши сърцето си, моята мощ и силата на моята ръка е спечела това богатство. Обаче, тук внимавайте. Тук държа описа, кажем, сега ще видите в къщи, които не си строили вие, ще видите лозя, които вие си насъдили. Гледате на чужди места, които сме подарък. Да забравяш Господа своя Бог. Така значи, даже когато човек на тази земя да преуспява, да се премножават благата му, слава Богу Господа да живее по-добре, няма никакъв проблем. Въпросът е да я забравя кой този, който ще над него. И никога да не каже да става срещу Бога. Ще кажа защо в притчи 1.19 казва така: сървието отнема живота на залъдните от него. Това е страшно. Когато човек се постави номер едно, да бъде богат, много богат, на цената на всичко, да прави компромиси, мами, лъжи, заради богатството и филин накрая се казва, че получава богатството, но тя пада. Това е страшно, разбирайте ме. Сега, опасността в Словото Божие е описана и в Новия Завет, и в Стария Завет. В Второзаконие 32.15. Ще ви стиховете накратко, защото да видите колко сериозно това нещо. И в Стария Завет, в Новия. Казва така: е шурул за тластта и ритна, задестал се, огъл се, надебелял се и забравя Бога, който те създаде и презя на каналата на спасението си. Виждаме какво става. Забогатя, разшири се и забравя Бога. И сега в Тимотей, апостол Павел пише към Тимотей, вече в сегашно време, в Новия Завет. Пак едно предупреждение относно желанието на човека да има повече и повече, да живее по-разкошно, по-охолно, едва да има всичко на всяка цена. Сега Словото Божие казва така: които мислят за обогатяване, падат в изкушение, примка и в много глупави и вредни страсти, които потъпяват човеците в разделение погибел. Виждаме, че той купнее за богатство, обаче накрая се потъпя надолу пред Бога. Защото сърболивието е корен на всеки зеним, към което се стремяха някои, те се останаха от вярата и пронизаха себе си в много скърбе. Но Бог винаги, когато говори за предупреждение, дава и наистина отворена врата. Отговор какъв е? Но ти, човече Божий, бягай от тези неща и следвай правдата, благочестието, верата, любовта, търпението, кротостта. Слава да бъде на Господа. И сега, наистина важно да бъде, че Бог никога не оставя своите деца. Както ние като родители, когато децата не имат нужда от нещо, помагаме според нуждите, които имаме. Понякога казваме, когато децата са добре, ние сме добре. Ако можем една пили хляб, даваш първо него да храниш, после ако стане за тебе. Много повече Бог казва, че Бог е добър Бог и казва така: не се приличайте сърболивието, това е Евреи 13 глава, 5 стих. Не се приличайте сърболивието. Задоволявайте се това, що имате. Защото сам Бог е рекал: никак няма да оставя и никак няма да забравя. Това е нашия Бог, слава да бъде, Господ. И наистина Бог е добър Бог. Когато памем на Него, когато наистина живота ни в Неговата ръка, знаем, че Той няма да оставя никога. Но от нас иска наистина оплане, вяра и да с Него, да се представяме. В Псалом 37:25 казва така, това са много силни стихове: млад бях, остарях, но не съм видял праведни оставен, нито потомство да проси хляб. Значи през кой да преминаваме, знаем, че ще преминем с Него. А преди си го казва така 18-19. Господ знае дните непорочните
И тяхното свято ще бъде до века. Те няма да се поставят в лоши дни. В ден глад ще бъдат сити. Това са Божи слова, така че Бог наистина има наистина важни неща за децата си. Каза, няма да се не забравим. Обаче, тук в Словото Божие Еклесиаст, Соломон, в края на Еклесиаст дава една много силна препоръка. Той каза, всичко, което има, каза, отишно ядах, пих, живях, имах 1000 жени. Да, всичко беше наистина миналото. Обаче разбрах нещо, което е важно. И накрая дава така отговор, своята препоръка в Словото Божие към тези, които наистина следват Бога. В Еклесиаст 12:13 казва така: нека чуем същината на всичко. И краят на цялата сниза така: бой се от Бога и пъзи заповедите му, поне това е задължително на човека, задължението. Бой се от Бога, пъзи заповедите му. И сега, тук става дума, когато говорим за заповедите, в Стария Завет заповедите има близо закона. Това е закон, който даде Бог в Изход 20 глава, в този закон, там са 10 Божи заповеди. И сега, Бог наистина дава заповедите за наше добро. Значи, никой не поставя заповеди, после така, дали човека в някакво подчинение, да им кой ще прави този човек. Но после Бог мине и на Адам и когато даде заповед, беше за тяхно добро. Може те избраха, се грешат. И тук каза така, в Второзаконие, 10 глава, 12-13. А сега изявили кой иска от тебе Господ, твоя Бог. Освен да се боиш от Господа, твоя Бог, да ходиш в вершително пътища, да го любиш и да служиш на Господа, твоя Бог, от цяло сърце и цял душа, и да правиш заповед на Господа повеленията му, които днес се предам за твое добро. Да правим за твое добро. Това е в Стария Завет. А в Новия Завет имаме наистина, разбираме, че това, което наистина Бог направи миналото, това е нещо, което беше наистина подготовка за Христос. Законът беше даден с цел да изяви греха. Обаче вече когато дойде Христос, вече Словото Божие казва, че наистина Христос дойде не само да изяви греха, но той дойде да умре за греховете. Сега закона покаже колко сме грешни. А Исус каза, аз ще умря за теб, защото си грешен, за да зададат твоите грехове върху себе си. И точно там е, че Исус умря вместо нас, заради нас. Никой от нас не може, всеки от нас може да гледа към закона и ще види само колко е грешен, нищо повече. Но закон не може да спаси никого. Но Словото Божие казва така, защото ние всички приехме от Неговата благодат и пълнота, благодат. Поне законът бе даден чрез Моисей, а благодатта и истината дойде чрез Христа. Сега ако закона може да спасява някого, няма да даде Христос. Напротив, закона, като много долу, отвори, покаже на човека колко е наистина грешен и показва Божия стандарт на живота. Такъв човек не може да бъде никога. Но закона се видя греховността човека, но Христос видя, умря за греховете. И благодатта и истината така дойде чрез Христос. В Йоан 14 се казва Словото Божие: аз съм пътят, аз съм истината, аз съм и живота и никой не дохожда при Отца, освен чрез мене. Когато говорим сега вече в Новия Завет, вече закона, имам пред за Христовото учение, това, което четем в Словото Божие. И искам да кажа, че всичко е важно. От битие до откровение, всичко е важно. И спасяваме чрез вяра в Бога, чрез вяра в Господа. Но живота ни трябва да бъде наистина се обиждаме в Словото Божие. И да се кажем: Господи, помогни ми това, което чета, и да го живее. Ако човек само чете, а не живее, става като фарисеите. Фарисеите говориха за Господа, ама живееха по своите пътища. Исус казва в Словото Божие: че това, което те говорят, но че това, което те правят. И сега в Йоанна казва така: внимавайте на себе си да изгубите това, което сте изработили. Това е 2 Йоанна. Никой, който върви напред и не пребуда в Христовото учение, няма Бога. Този, който пребуда в учението, и той има и Отца и Сина. Слава да бъде Господа. Сега, закон беше даден чрез Моисей да изяви греха, а благодатта и истината дойде чрез Христос. И сега вече всеки човек има възможността да повярва, да види Христос в Словото Божие, да го приеме и да получи този вечен живот. И Божията воля е всеки човек, който търси Бога, вече наистина да преосмисли живота си, реално да вече да променя съобразно Божията воля. В 1 Йоанна 5 казва така: но ако някой пази Словото му, неговата любов към Бога е наистина съвършена. По това знаем, че сме в Него. Който казва, че прибуда в Него, сам е длъжен да ходи както е ходил Христос. Слава да бъде Господи. Виждаме какво да носиме, да ходим както е Христос. И какво получаваме накрая, вижте сега. Каква е следствието от всичко това? Йоанна 12 глава, това е заповед от Бога. Йоанна 12 глава, от 60 за 50 за един пациент си укачиха, каза така: аз дойдох като светлина на света, да не оставям в тъмна никой, който вярва в мене. И ако някой чуе думите ми и не ги пази, аз не го съдя,
защото се света, но се света. Който ме отхвърля и не приема думите ми, има кой да го съди. Словото, което говоря, то ще го съди в последния ден. Защото аз от себе си не говорих, но Отец, който ме прати, той ми даде заповед, какво да каже, що да говоря. И знаеш, това, което той заповядва е вечен живот. Това, което Бог заповяда е вечност. Значи, понякога казваме, но какво е това? Няма как да разберем на тази земя. Ние сме ограничени във време, пространство, в мъдростко мога да кажа. Не знаем този живот, който живеем, но знаем, че има нещо, което Бог е приготвил за нас. И от нас искам да опазим Словото, да опазим вярата в Бога, не се пресеме това, което предстои, но да кажем, Господи, дай ми сили, това, което вярвам, да го живея, да знам, че не ще бъда при Тебе. И Словото Божие каже, че Бог е този, който приготвя хората, който не освещава, но от нас иска да опазим себе си. И после каза, истина ми казвам, и оно се писа, ако някой опази моето учение, няма да им иде смърт до века. Слава да не го събилим, че обещанието от Бога. Ако някой опази Божието учение, и днес ще бъде при него за цялата вечност. Значи, тези неща, които предаваме през тази земя, да бъдеш прекалено богат или прекалено бедник, това не е толкова важно. Важно е къде ще бъде Христос, в сърцето или някъде периферията на твоя живот. Той Яков каза, сирома си с вяра, в този свят, богат с вяра. Значи не е задължително да бъдеш най-голям бедняк, но е задължително да приемеш Христос в твоя сърце и да бъдеш богат с Него. Нека Бог да благослови. Халелуя се Боже. Свет